Помните ли мъжа, който се мяташе под колите на Борис? И как институциите си свършиха работата? Изповед на една майка. На Димитър или мъжът от Борис, който се мяташе под коли. Искам да ви разкажа какво действително се случи. Димитър беше доста весел, общителен младеж, който никога не е имал психични проблеми. Последните няколко седмици видимо беше по-меланхоличен и замислен, затова говорихме с него. Той ме потърси, разказа ми и стигнахме до заключението, че той трябва да потърси специалист. И записахме онлайн консултация за същия ден, в който се случи случката на Борис. Тогава аз не бях в София същия този ден и съпруга ми, прибирайки се в 6 след обяд от работа, забавя вкъщи отключено и телефона му на шкафчето за обувки, което говори, че той е излезнал набързо и не е характерно за него, при което ми се обажда и че нещо не е как трябва и почваме да се обаждаме на негови познати, колеги, приятели, роднини, да питаме дали някой не се е обаждал, дали не е някой при някой, нали нещо, какво е станало и да го търсиме, тъй като никъде не го намираме и вече минава доста време. Съпруга ми и по-малки ми син отиват в 9-то РПУ, за да подадат искане за издирване. Докато синът ми дава сведения, пише искането за издирване, изтича въпросния клип в интернет, в който ясно се вижда как той се мята под колите на Борис. При което наши роднини звънат в 6-то и питат дали не е задържан. Откъдето им казват, че са имали множество сигнали по случая, но той не е задържан. Малко по-късно, няколко часа по-късно, негова колежка го засича на метростанция България, където седи отпред, видимо с нараняване от инцидента на Борис, и звъни на 112 с молба да бъде пратена патрулка, защото тя не знае той как ще реагира, ако тръгне да бяга. Тя не може да го задържи, защото е жена. При което пристига патрулка, натам пътуват и съпругът ми и сина ми, заедно с брат ми и племеницата. Пристигайки на място, съпругът ми пита полицаите дали няма да извикат линейка. Те се обръщат и казват, че при 2 коли могат да си го закарат сами. При което съпруга ми го закарва в БМЛ, там го връщат. Казват, че не могат да го прегледат и отиват в Пирогов. В Пирогов правят нужните изследвания. Установява се липса на наличие на алкохол и наркотици и че раните са му само повърхности и има нужда от специалист, какъвто те не разполагат, за това викат линейка. Линейката го закарва в Шипновенски, където го преглеждат и казват, че има нужда от прием, но тъй като нямат места, го насочват към Свети Наум. Линейката го закарва в Свети Наум, където също го преглеждат, също казват, че трябва да се приеме, но нямат места и линейката седи и чака отговор, включително и от провинция, къде има места, за да могат да го закарат. Вече в малките часове на следващия ден линейката, виждайки, че от никъде не се обаждат, му бият инжекция и го пращат вкъщи. Когато се прибрах в 10:30 и двамата ми сина спяха. Събуди се към 12:30, при което говорихме
плачеше, казваше, че е изнервен, че иска да се лекува, че ще му трябва малко лечение. Изпадаше в някакви странни ситуации, нали, от време на време искаше да звъна на 112 или да тръгваме час по-скоро. Аз чаках съпруга ми да се върна от работа, защото сама нямах сили да го закарам. Той искаше да слезнем долу, да го чакаме, нали, за да може да го закараме в болница. Съпруга ми се прибра към 2 след обяд. Отидохме на Стожна гара. Там ни прегледа дежурен доктор, казаха, че нямат места и ни дадаха направление за Свети Евангелски Курило. Оттам отидохме в Курило. През бариерата, нали, обяснихме на охраната къде е, той ни опъти на къде трябва да караме, къде е отделението. Вече отивайки в отделението, ние даже не слезнахме от колата, тъй като отвън излезна една жена, почна да ни се кара, че то не става така нещата, трябва да се обадиме предварително. Нямало как, и там нямало места, просто не чувах, нали, аз се опитвах да обясна, тук ни пращат, нали, носих всички документи, направления, даже не пожела да ги погледне. В това време той слиза от колата и тръгва да влизаме вътре, при което ние го върнахме и си тръгнахме. Прибрахме се вкъщи, той на няколко пъти скачаше, искаше да викаме 112 и при което легна, зави се през глава. Аз му казах, легни си, нали, опитай се да поспиш. Той легна, зави се през глава и ние отидохме в кухнята. Малкият син остава при него. Може би след 10 на минути дойде и каза, че иска чаша, че брат му поискал чаша вода. Отивайки с чашата вода към стаята, малкият син почна да крещи, извикайте 112. Аз веднага отидох в стаята, видях отворения прозорец и че него го няма. Почнах да креща, че е скочил. Съпруга ми изскочи и слезна веднага надолу, при което, нали, аз и малкият ми син също слезнахме. Той беше в съзнание. Погледът му реагираше на гласа ми. Полицайите дойдоха първи. 20 минути по-късно дойде линейка, обездвижиха го и качиха в линейката, тръгнаха към Пирогов, при което, нали, аз исках да се кача ли в линейката или да караме след линейката, да тръгнем с него. Но полицайите ми спряха и казаха, че нямало смисъл и че ще има разследване и аз няма как да напусна, тъй като трябва да дам показания. Седяхме сме пред блока около 5 часа, 4-5 часа. През това време, докато той е бил в линейката, е изпаднал в кома, бил е в съзнание, наистина не е чувал. Изпаднал е в кома, в Пирогов са се опитали да го стабилизират, но не му е издържало сърцето и е починал много бързо. Лекар от шокова зала неколкократно излизал в коридора да пита дали има близки, за да съобщи, че е починал, но ние през това време бяхме пред блока с поглед ми без обувки, даже не го дадаха да се качи долу вкъщи, за да си взема обувките, сина ми без яке. И така до, може би, 10:30-11 вечерта. Чак отидохме в Пирогов. На другата сутрин по всички медии беше качен клипа от Борис. Всички питаха какво прави той там. Някои изказваха хипотези и предположения, че е някаква страшна схема за пари, че на тежки наркотици, или вкъщи сме му се скарали, сме го пратили да се върля под колите.
ме му казах, ходи се хвърли под някаква кола и той отишъл да се хвърли. Истината е, че това негово действие е вик за помощ в една пустиня от материализъм и бездушие. Единственото твърдение, което не беше хипотеза или предположение, беше, че полицията си е свършила работата, че по случая са взети мерки и той настане в нужното заведение. Предлагам всичките, които не са съгласни с бездействието на институциите на 22 март от 11:30 на ъгъла на Красно село и Житница в Вулканното, да се съберем на протестно мирно шествие, да покажем, че не сме съгласни с тяхното бездействие, не сме съгласни с това, че те не поемат отговорност за тяхното бездействие и да покажем, че ние сме гражданско общество, което ще може да им потърси отговорност и трябва да им потърсиме. Затова всички, които искат да покажат, че ние наистина сме гражданско общество, да заповядат 22 март, 11:30 на ъгъла на булевард Борис III и Житница в Локалното. Протестът не е политически. Всички медии, които искат да знаят фактите и истината, също са добре дошли. Тези, които действат с хипотези и предположения, да са живи и здрави. Чакам ви на 22 марта.